балон пълен с вода, 5 метра височина. И так, да направим един тест за брайсток. Айде. Айде, тук някой беше написал балон пълен с вода, направо съм ти подготвил. Опа. Ти си. Айде. 326 мл измерени. Няма лъжа, няма измама. Тестът ще бъде направен без кутия. Нека да разберем. 3, 2, 1. Нека да видим какво ще стане с балона с вода без хартия. Специално за моите почитатели, хейтерите, нека да видим височината. Защото това не било 5 метра. Колко е? 5,30. И също така, нека да видим в колко метър хартия беше опакован балонът. Метър 46. Себестойност 50 стотинки. Горе то. Не, по-малко дори. По-малко. 30. 30 стотинки. Дайте идея какво ще може да тестваме от тази височина.